Ланда, столицата на Ангола, е името на най-продаваната тениска от каталога на TH Clothes. Същото име, но съвсем различен климат и много повече памук. Изработена от 100% памук, защото сме фенове на естественото, а ензимната обработка и придава мекота и цвят, които могат да направят всяка щампа да изпъкне. Със своите 150 грама Ланда е лека, удобна, идеална за летните дни, офис маратони и събития, на които си иска да изглеждате добре и да ви е комфортно. Regular fit, т.е. не е нито вталена, нито широка, а точно по мярка. Стои добре на всички, дори след втората порция на тимбилдинга. Подсилената яка и двойният шев осигуряват здравина, която няма да ви подведе дори след многократно пране и ежедневно носене. А ако мислите за брандиране, Ланда казва: готова съм. Памукът е третиран така, че печатът стои стабилно и запазва визията дълго време. Кампания, тимбилдинг, работно облекло, кажете да на Ланда. Ние от Призма сме тук, за да направим следващата ви серия тениски стилна, практична и запомняща се.